Чакай, не. Не бе, идиот. Лицето му е яко. Така, сега започваме. Не да играй така, много е неприятно. Чакай, аз не го ли промених? Не. Аз искам да вземем дърво, ти вземи храна и овце. Овца умряла, ще най-бъда. Искаш ли? Какво ще кажеш? Ай, клякай. Аре, убия де! Къде си, бе? Тън. Малко ми забива. Така е винаги в началото. След това... О, супер! О, още една овца. Мария буклук. Не се разсейвай, защото мога да се изгуби. Не бе буклук. Не бе буклук. Къде това буклук, бе? Къде това, бе? О май гад, бе, бро. Ай, че аз вече си направих кирка. Аз стоим за Ма камък. то буклук изчезна. Ай го, буклук. Ела бе, къде си? Чакай, бе, деба. Чакай да видя. Да, там си. Къде си, бе? Стивчо. Стивън. Ти си Стивън Селенски. Скок. Това ще ли надолу ще ни бъде къща? Не, това е просто да взема малко камък. Не, доста надълъг камък, бе. Да копаме дърво. Не дей, да, купай, бе. Аз ли да строя? Добре, аз ще помогна, си дам дървото. Да, ти ще ми даваш дърво. Ти се оправи на копа никакво дърво. Чули? Да, само отивам да направя фурнес. Да ме печка. Доста... Тук има бати дебелите дървета, чуе. Не, това просто са такива. Мутирани. Направи си. Той е премутирал. Събрах за сега 8 дърво и не съм на половината. Ти отивам сега за... Знаеш ли, Чичо ми къв пукат? Имал е Ферари. Браво на него. И Добре, имал 4 блока в Сега не София. снимаме това. Не снимаме за ви. Добре. Аз забравих, че снимам. Айде! Още не съм и на половината. Ти върви се оправи. Аз събирам Върви си дърво. гледай лойната. Стига бе, човек. Аз не съм свършил и половината, така че ще има дълго тъпане. Ела, просто си направи една такова, бе. Кирка? Да, бе, ела. Не, бе. Брадва. Добре. Не, кирка. Брадва се. Брадва, бе. С брадва се сече дървото, бе. И с кирка. Не, кирката е за камък. Не, бе, не е за камък, за трева е. Не за камък. Ми да, за камък и ми за какво друго да е. Не за камък. Деба? Деба, дървото ти. Абе, служил съм крафтинга, бе, направи си. Спокойно има към още ягле за дърво. Още толкова ще знам. Те всички дървета са такива. При мене не са. Ти си в мината. Ти не си в мината. Ще изгубим, бе. Няма, бе, събирам дърво, аз не съм те да се изгубя. Бах си имам 30 дърво. Колко дърво? 30 дърво. Тъпно, дай ми го. Ама не сега. Аз първо си направя кирка. Останалото ще видим. Брадва си направим. Да. И кирка ще се направя.
Да, залесно. Сега ли го разбираш? Да. Хайде, идвай. Чакай да изкопам дървото, че почти имам стак. О, Още едно и стак. Еми стак. yes. За какво е? Имам 2 ябълки, ела да ти дам. Чакай. Ба, съм почти стак. Стака какво беше? Плюс 99 ли? Какво? Стака беше 45, нали? 65 беше. От 99. Бати глумавото, преди беше 45 стака. Не, 64 си, ето виж. А, да, 64, да. На една друга игра беше. Една подобна. Бах ти ми разливото прасето, това нищо не дава. Бас имам ябълка? Ела да ти дам. Аз имам. Добре, значи не дам. Ела, тук има камък. И сега, чакай, аз не съм си направил време. Бас Айде. имам. Дай ми дървото, давай, прави си кирка, давай. Не, няма нужда от повече дърво, дай да ви. Има, аз ще си изкопам пак да ми стане. Колко дърво? Не, човек, стига с дървото. Моля те. Аз знам. Ай, стига, бе, ще удара. Аз ти знам. Стига, бе! Няма го качвам. Човек, карай, моля те, бе. Това дърво ще го сечеш 5 години. Няма 5 години. Ако искаш да живеем заедно... Офети дървата, аз тя някъде друга. Не, бе! Не, бе! Ай, чао. Не, стига, бе! Бара, стига, бе! Чакай малко. Бара, стига, бе! Еми, идвай, не, ти само такова. Добре, само да направя стак. Сега съм на 62. Човек само още 2. Еми, няма по-бързо, бе. Еми сега още едно само трябва. Готово. Дай. Чакай си направя кирка. Къде е крафтинг? Крафтинга е нататък, да. ще го видиш. Ще го взимаме ли? Да, бе, не, бе, няма го вземеш. Ще го взем. Ще го взем. Да, бе, взимай го, бе. Колко вълна имаш? 2. Отиди си вземи за легло. Готов ли си? Аз имам 2, бе. Да, тъкмо трябва да си вземеш такова. То за легло е 3. Еми да, там има овце, да отидеш да си вземеш. Това е друго. Ой, си направя легло. Колко често да направя? Еко, Чакай. колко често да направя? Да знам. Кажи ми. Аз имам и 2 честа. Имаш 2 честа. Да. Ми тогава ще 2. Добре, ето тия 2 честа ти ги дам. Дай ми и дървото да направя къщата. Ето. 60 дърво. Айде. Чакай да... Пази. Трябва да видя къде има овца. Ела, знам да има. Ела. Изкачвам връх Пирин, чакай. Не, ела, човек, ела. Чакай само да изкача връх Пирин. Опа, стивам. Аз съм на... Ето тук има! Точно една. Еми, ела да... чакай. И аз искам да видя какво е положението. Ех, на майка пищов. Аре, пищов. Айде, прави си, да ще сложи такова. Еми, крафтинг тейбъл в тебе ли? Да, бе, сега ще го сложа. Къде? Ето ме, за тебе съм. Айде, Крафтинг прави си тейбъл. легло. Аз си слагам леглото, за да заспим. Ето то. То ми трябва и дърво. Чакай, дай ми дървичко. Колко искаш? Дай ми стак, аз ще ти върна останалото, нали ще си взема 3 дърво. Ето. Къде си? Ето ще ти дам и такъв став. Чакай. Що имаш такъв, бе? Кой да ми пак става? Има.
Супер, екстра. Да взема ли... Не взимай повече легла. Не, нещо тук да вземем ли? Не. Не. Окей. Давай ми това. Добре, сега такова е. Тя ляга. Аз си лягам. Супер! Виж какво добре оцеляваме. Моби за трябва да е 15 минути клип, така че и сега имаме 11. Ще правим други епизоди. Опа, без да искам ти взе. Ти па взе моето. Така че сме квит. Взел си моето, аз съм взел твоето. Ела сега да си правим къща. Аз ще пусна спринта. Бати спринта. Айде. Ела. Искаш ли някъде, където няма такива издигнати? Ей, тука. Ей, Да, сега тук тук става. ще го... Да, тук е екстра. Тук само ще щупа. Отиди вземи онова прасе. Пращо, мращо, грущо. Бато има 2 овци. Къде е това прасе? Виж го. Ей го ето. Зато е на моята си будка. О, не ми се кой до там. Бах ти мързела. О, добре, ай ще Еми без храна няма оживеем. пускам. Аз имам 3 паржоли и 1 ябълка. Ей, добре, бе. Пращо. Чакай, бе, Глиган. Глинго. Ти се казваш Глинго, ама за жалост не да живееш. Букук, ела тук, бе. Ще изгубим, момче. Правим клип. Така, стой на едно място. Чакай, бе, бе. Твоето племе не годно да теба, промъка. Теба в овцата за теб. Стой, бе. О, 2 пажолки. Трябва само да ги спържим много.